Пътеката на времето. Между бронза на времето и мелницата на бъдещето. Деветашката пещера. Легенди за летеца, овчаря и царя и малко тъжна история за първобитния човек на 20 век. Деветашката пещера крие не само удивителни природни форми, но и стари легенди за летец, овчар и цар. От безумния полет на Пилок през 40-те години до спасителната намеса на овчар и благородния цар Борис III, пещерата пази многобройни истории. Ще разберете как легендите за летеца, овчаря и царя се преплитат със съдбата на пещерата, която почти била унищожена, и как от безстопанственост и разруха тя постепенно възкръсва, за да стане ценен природен обект. Историята на Деветашката пещера е не само за природните чудеса, но и за хората, които я спасили, и за поколенията, които са я възстановили след години на забрава и разруха. Готови ли сте да откриете как една пещера е успяла да оцелее през войни, разрушения и промените на времето? Потопете се в близкото минало и настоящето на Деветашката пещера. Преминете по пътеката на времето, между бронза на времето и мелницата на бъдещето и посетете Деветашката пещера.